Здравейте хора, мистер Круасантка или по-добре да кажем мистер Спарк Джетка. И кажи здравей, Митко. И днеска на Майнкрафт ще риболоваме, нали така? Малко риболов ще правим. И ето грамотевица има, ма не ни показания. Ще риболоваме като нормални хора. Ето както сега хванах една риба. Ти колко риби хвана? Добре. Две. Ами добре. Сега имам две. О, как ми се би дърво. Би ми са много дърва. Вау, тази грамотевица ще свърши. Да го покажем, много е як. Ще дам и IP-то на сървъра. Много е як сървъра. Като умреш, ти връщат нещата. Ето го магазина, нашия чоп. Ето го. Луд да струва 2. Порък чапа 3. Кокабин 2. И така нататък. Да, и тук отгоре ще имам и табели. Чакай, не затваряй. Къде да пъхна рибите? Ето. 3. Добре, аз тям да ям. Да се нахраня човека отивам. Кой е оставил вратата отворена, не знам. Добре. Човек, нямам храна. Трябва ми. Да дам ли дървото? Дед го отсяках. Добре, ще го дам. Кой пак остави вратата отворена? И сега ще проверя. Чакай. $8 лева. Аз имам 8 лева. Добре, ще го изповръщам. Имам още. Готово. Ами цепах дърва, какво да правя? Да ги сепа с газа си. О, благодаря. Благодаря и за хляба. Първо хляба. Исках да направя като реалния живот. Първо хляба, после рибата. Рибе! И хора, чао, до следващия епизод. Кой ще кажеш, Митко? От мене. Бай!